Здравейте на всички. Последните няколко години аз и моето семейство преминаваме заедно през... Заедно преминаваме през тези промени, които доста хора тук говориха, което ни предстои. Аз имам две деца и съпруга, от 10 години сме заедно. И заедно с нея съвсем осъзнато наблюдаваме тези процеси и се опитваме да променяме себе си, така че да се адаптираме към всичко, което се променя около нас. И как точно сме, как се променихме и какво се случва с нас, искахме да го гледаме, да го споделяме с максимален брой хора, които са около нас, познаваме или не познаваме. Това, което сега ще ви покажа, аз съм архитект по образование и професия от 15 години. Всичко, което съм забелязвал, преживял, усетил от известно време, дори в сънища се появяват някои фрагменти от неща, които искам да споделя тук с вас. И да поговорим за нещата, които как да започне реално това обединяване на общности, свързването ни помежду ни. И съответно и каква е материалната среда, как биха изглеждали подобни селища, по някакъв начин да ви пренеса в един свят, който заедно да го помечтаем тук с вас. Да, здравейте от мен, само искам да кажа няколко неща преди да започнем. Аз съм Нетко. Искам първо да благодаря на всички, които са тук, за това, че макар че на пръв поглед изглеждаме малко, всъщност ние успяваме на физическо ниво, както казва и Ширинан, много интензивно да обменяме енергия помежду си и всичко това, което ние ще ви представим, което лекторите преди нас представяха, да засили своя интензитет и така вълната да поеме по пътя си напред. Ако се чудите аз какво ще правя, ще сменям слайдовете. И не само. И не само, шегувам се. Ами да, може да започнем. Искаш, пробвай как върти кончето. Ще се справя. Следващо. Всички сме забелязали, че всички неща, с които се захвалим и започнем да ги правим индивидуално, рано или късно, усещаме огромни трудности. Много неща, с които вече сме работили, правили и започват да се провалят. Неща, които на времето са работили и сме ги били така създавали с години, изведнъж започват да отказват да се случват. И точно това започва да ни води към какво може трябва да променим, за да почнат да се получават нещата. И едно от нещата, нали, за което сега ще говорим, е, че колективното, заедното случване на нещата, това е път, който тепърво има да се учим как да го случим и той да даде такива плодове, които реално да дадат резултат. До сега много от нас сме пробвали да се събираме заедно. Лично аз съм имал и съдружници и в фирми и така нататък. Работил съм в екипи и в организации и всички знаем, поне от моя опит, аз съм видял, че не е чак толкова лесно да се работи и да задържим това партньорство за дълго време. Включително и доста хора около мен, които имат семейства, също има изключително трудно да задържат партньорските си взаимоотношения. Това в днешно време да наблюдаваме разводи, които се случват около нас, е нещо всъщност съвсем често срещано явление. И то всъщност в момента ще става все по-трудно това нещо, тъй като интензитета на промяна на всяка една душа се засилва. И всъщност той Сашо може би ще представи малко по-добре, че едно дълбоко свързване през сърцето между хората може да доведе до действителни резултати, които да бъдат устойчиви във времето. Начина по който всъщност се развалят или не успяват тези взаимоотношения, които до сега сме работили, е начина по който ние се свързваме и общуваме помежду си. Това, което сте ни учили нашите родители, нашите обществото и общо, в което живееме, е свързването през ума, през мислите, през логиката. И това нещо и в училище ни учат как да го правим. И когато започнем да го правим, да, ние може да успеем, може да е трудно, но ще успеем.
но когато го постигнем, ние усещаме, че една празнота и недостатъчност на това, което сме искали да изразим себе си или да взаимодействаме по-дълбоко с човека срещу нас. Много често дори в самите взаимоотношения, в партньорствата, които изграждаме, са по-скоро един договор между партньори, как да живеят заедно, а не реално как да усещат себе си заедно за дълъг период от време. И всъщност отношенията през ума, те реално обричат това партньорство на дуалистичност, т.е. на противоречие само по себе си. А когато свързването става през сърцето, елиминираме именно този аспект. Защото има пълно приемане и комуникация на душа с душа. Искам да поговоря за няколко принципа, които съм наблюдавал и изследвал в живота си, които смятам, че могат да залегнат като принципи за новите общности, за които в момента всъщност ни формираме как точно да ги създаваме. Никой от нас все още точно не знае. Имаме много съвети и напътствия, но най-добре е всеки да помисли върху себе си, да направи експерименти в живота си и да види реално кои неща работят. Един от принципите е простотата. Колкото повече се обграждаме с вещи, колкото повече ангажименти и задачи поемаме, бизнеси или работи, ние всички знаем, че това става все по-трудно управляемо от нас. Всичко това, което ние се обграждаме, взима от нашата енергия. И всъщност менажирането на тази енергия се оказва изключително трудно, когато имаме много неща. Включително и много вещи. Нали? Не е все едно дали имате една кола или две коли. Обслужване на две коли значително ще ви затрудни и с профилактики, и с разходи и така нататък. По същия начин, ако погледнете в самите жилища какви, колко мебели имате. Огледайте една стая, която е така сравнително кубично пространство, с колко много вещи има, колко диванчета, колко табуретки, колко шкафчета, колко неща, ако искате ги пребройте и да видите, че това са огромни количества предмети и неща, които са около вас. И всичко това взима вашата енергия. Като добавите и няколко члена на вашето семейство, които са живи души, които също искат вашето внимание и имат нужда да се свържат с вас, значи тази енергия, естествено, приоритетно е най-добре да отиде към тях и тия вещи, въпреки че не го усещаме и си мислим, че не обръщаме внимание на тях, те всъщност също дърпат от нашите енергии. Накрая за нашите близки почти нищо не остава. Раздаваме се дори в работата, прибираме се вкъщи, какво може да дадеш реално на своето семейство, като внимание, като присъствие, но сказва се, че е много малко. По-скоро може да лежиш на един диван и да се зареждаш на нова си енергия. Другия принцип за взаимопомощ. Когато сме с приятел, когато сме с някой приятен човек като личност, всичко, което правим, става лесно. Дори трудните неща в добрата компания винаги стават лесно. Благодаря. Уважението един към друг също е много важно. Забелязал съм, че дори когато се караш с някой, който те обижда или те напада, ако вътрешно се отнасяш едно уважение към самия човек, първо обидата не те докосва толкова жестоко и не си тръгваш наранен от самия разговор. Тоест, уважението и като форма на защита за нас самите, до нас да не достига тази негативна енергия, която много често други хора насочват срещу нас. Въпреки че те го правят към нас, те също са души, също имат своята роля, своето място в живота ни, на нас и на всички останали. Затова те със сигурност заслужават нашето уважение. И този подход, ти да гледаш на всички, които се отнасят към тебе негативно с уважение, помага много ти да не поемеш тази негативна енергия. Аз бих допълнил тук към уважение, може би и благодарност, което много бързо и лесно неутрализира кармата, която се създава в едни такива по-изострени отношения между хората. Отвореността към света. Много често хората, като открият нещо ново, дори да е духовно или дори да не е духовно, те започват да си мислят, че ето открих нещо, колко добре работи за мен. И дори не поемат да го споделят с други хора. А това е много важно. Ако ние не го споделим и не го умножиме, този дар, който е дошъл към нас като знание, ние го задържаме в себе си и го блокираме.
А това даване и пускане на това нещо към други хора е тази отвореност, където тук съм исках да обърна внимание, да сме отворени към всички, към широк набор от хора, от общности, да споделяме всичко, което ни преживяваме. Дори в рамките на ден-два, това, което ние сме преживяли и сме надмогнали някакви житейски наши неща, ами да се обади на някой, да споделим с него какво сме преживяли, как сме успели и да му дадем на него кураж и той да се справи с неговите неща. По отношение на общностите, нали, в по-голям мащаб, ако си представим вече съществуваща наша общност, която реално като селище, нов град, ново село, в което ние обитаваме, това ние не искаме да се изолираме от нищо съществуващо, което в момента има. Тия градове, в където в момента живееме, те също си имат своето място и те не изчезват просто от един миг и ги няма. Напротив, ние си взаимодействаме помежду си с тях, взаимодействаме си с международни места и селища, които също други хора като нас се опитват да създадат. Тази отвореност трябва да сме много фокусирани, да я поддържаме и да направим една огромна мрежа. Защото това заедно не е в рамките на семейството, не е в рамките на града ни, не е в рамките на държавата ни, ами е много по-голямо. Естествено е хубаво да се запитаме как може да постигнем една независимост спрямо системата, която в момента съществува. На енергийно ниво, като енергетика, като захранване говоря, като финанси, като ресурси дори. Дали не можем сами да си осигурим тези ресурси и тези неща, от които в момента имаме нужда. Да потърсим начин как да си ги осигурим. В крайна сметка и ние трябва да направим нещо. Нека казва това общуване при сърцето. Смятаме, че от това, което експериментираме помежду си и наблюдаваме между хората, това общуване при ума е ограничаващо и в главния свят. То създава автоматично и ще няма че да говоря за това, противоположното нещо. В момента, в който сме направили добро нещо при ума, ние сме създали противоположното нещо, някъде другаде, дори може да не в нашия живот или на нашето място, но някъде в света то се проявява. И това нещо не оправя баланс. То си е занулено още в момента, в който го създаваме. Но това, което може да направим е да потърсим свързване през сърцето, така както една майка се свързва с децата си, както ние се свързваме с родителите си, да пожелаем да го имаме точно тази връзка с всеки човек, който срещаме на улицата или в работата, да поискаме да имаме точно не по-низко ниво на свързване. Нека да го пожелаем и да се опитаме да го създадем помежду си. Това по някакъв начин ще започнем да схващаме, може би, идеята на учителя Дъно за братските отношения, как могат реално да се случат. И всъщност какво се оказва? В крайна сметка, преди да почнем да градим физически дадено селище или общност, ние може би първо трябва да се фокусираме върху това да се изградим устойчиво отношение помежду си. Може би всъщност в момента точно ние сме във времето, което трябва да градим именно това. Отношението помежду си, материализацията им под формата на дадено селище, което ще бъде устойчиво във времето, това е може би следващата стъпка. Или по-скоро да, материалното изражение на чистите отношения между хората. И за щастие това се получава. Искахме тук да ви обърнем че вече има създадени общности по света, които са интересни и си струва да се разгледат. Тук в тази презентация сме отделили така само като два примера. Единия се казва Оксим, намира се в Аржентина. Това е първата картинка в планините в Аржентина. Даниел Галиарко се казва основателя на това селище, на тази общност. Можем всички да потърсим тези селища, да потърсим връзка с тях, да ги посетим, да изградим връзки с тях и да почерпим от техния опит и те да дадат подкрепа към нас тук в България да започнем да ги създаваме. Ние нужно ни тотално да се изолираме от света, да търсим наш вариант на селище и тепърва да правим тези връзки. Можем веднага да започнем да го правим този процес.
Второто селище, тук виждате една снимка от него, Алвовил се казва. Ако искаш, още две слайда има. Това е центъра на селището. Това е, има куполна сграда, както виждате, доста природни форми, окръжности, мекота, приличат на мандали. Усеща се една хармоничност и е свързано с природата. Тук още една снимка от него. Така да се вдъхновиме. Такива неща ние можем да създаваме тук заедно. И нека да си мечтаем. Да. Сега, всяка общност си има така микроединици, както и космосът си има микрокосмос. За едно селище, за една общност, всъщност най-малката единица е семейството. И първото, което преди да почнем да правим общности, трябва да се запитаме всъщност вътре в нашите семейства какво се случва. Как общуваме с родителите си, как общуваме с съпругите, децата си. Дали там можем да изградим едни хармонични отношения. Ако там не успяваме, нали, логично е, че ако се съберем повече хора, доста по-неуспешно ще се получат нещата. Затова нека да започнем от най-близкото, което е до нас. Нашите родители или нашите семейства. Петър Дъно говори доста за братството. И това, което аз наблюдавам и преживявам в момента като случване, е, че това, което ние познаваме като семейство, как да го изградиме, кога трябва да имаме връзка, кога да го направим това семейство, кога да се родим децата, не работи. Или като човек, който по някакъв начин се възприема човек на новото време, това завещание, което е масовото, някак си виждам ограничения в него и недостатъчно да се разгърнем това, което можем да постигнем. За Бялото братство, там се говори доста за едни други отношения, които са много по-духовни и възвишени и които трябва да потърсим как тези отношения да ги интегрираме в семейството, което можем да имаме тук и сега. Нека да потърсим новата форма на семейство, което да е устойчиво. Нека не са тези семейства, които лесно се разпадат или лесно се развеждат. Просто това, което ние знаем и наготово ползваме от сегашното общество, очевидно не работят. Да потърсиме кои са новите взаимоотношения, как да си изграждаме семейството, така че то да бъде устойчиво. И това семейство ще бъде основата на тези общности, които ни предстоят да изграждаме. На мен тук ми хрумва нещо да споделя, че всъщност, тъй като всички сме доста на различен етап от развитието си и като души, и като хора. Може би устойчивото семейство за всеки означава нещо различно. И е хубаво всеки да се зададе въпроса за себе си, как усеща той семейството, в което би живял устойчиво. И на базата на този център, който установява в себе си за това усещане, той съответно да привлече членовете на това семейство. Тоест, от тук, ако го разглеждаме в по-голям мащаб, гледна точка на общества и селища, може би определени селища ще бъдат структурирани с определени семейни ценности. Други селища ще бъдат структурирани с други семейни ценности. И това нещо може да се случи по един абсолютно естествен начин, като всеки първо се свържи с себе си и разбере точно кой е и кое е част от пътя му. Една от парадигмите, които сегашното семейство се опитва да разреши, как могат да се съберат двама души, които изначало смятат, че са две половинки, които са незавършено цяло. И видиш ли, те като се съберат половинките, би трябвало да се почувстват една цялостност. А практически като се събереме и се възприемаме като половинчати души, се оказва, че сбора на двама души не става цялото. Оказва се, че пак сме си две отделни половинки и пак не сме постигнали това цяло. И търсиме цялостта си извън себе си. А тази цялост трябва първо да я потърсим вътре в себе си. И точно това нещо, първо всеки да намери себе си като цялостна душа и след това да поиска да се свързва с другия пол, това е нещо, което е като ново, което
аз със съпругата ми се опитваме да го осъзнаваме, да го живеем точно по този начин. Когато някой не се чувства цялостен във връзката, той има нужда да се отдели от тази връзка, да потърси своята цялост и тогава да се върне в тази връзка като нещо цялостно за себе си. Тогава той може да даде нещо повече на едно партньорство, а не постоянно, нали, да се подпираме като патерица на партньорство за неща, където ни се получават, или да очакваме, че той винаги е там, когато ни пропаднем, той трябва да дойде да ни подпре. И това е като задължение, което му тежи на него. А той не може да го носи, защото не може да усети собствената си стабилност, а в същия момент го очакваме той да, нашата стабилност да зависи от него. И точно това, което ви разказах, всъщност тази цялостност, да се всеки да намери своята цялостност, е нещо, което трябва да предшества стъпката преди да създадем каквото и да било, дали ще семейство и общност. До тук много общности са събирали и са разпадали. Моите наблюдения са, че тези хора се събират от принципа, че те имат нужди. И те очакват да си задоволят определени нужди, като отидат в някакво място, където видиш, че това място ще им ги осигури. Първоначално може би се получава, но дългосрочно те пак стават тези взаимоотношения, където ние имаме нужда и ако някой ни я даде, сме щастливи. В даден момент човека не може да ни даде отсрещния тази нужда да я задоволи и ние вече не ни обичаме, ние трябва да се напуснем това място и не може да живеем заедно. И точно тези нови социални взаимодействия трябва да помислим как да ги случим. Ние в момента няма къде да ги видим като модел. Реално, ако се огледате, няма да видите точно това, което ви говоря. Но ако се гледате и го търсите, ще го видите на места, където се проявява точно така. Може да е за кратко, може да не е за дълго, но пак се случва. И точно фокуса ни е в тези моменти, където се случват именно тези взаимодействия на цялостни хора, които правят нещо заедно, вие може да ги видите. Може вие самите да го опитате и да го случите. И лепотата, с която се случва подобно нещо, е признака, че вие сте го направили от вашия център и не сте създали нещо главно. Тези принципи, за които говорих, доста те са езотерични, те са духовни, има много написани книги за тях, но ако тези принципи ги приложим и на ниво материалната среда, която обитаваме, на ниво жилища, на ниво обществени сгради, на ниво градостройство на това селище, трябва вече наистина да започнем да ги търсим една цялостност на това нещо. Не можем да гледаме къщата като нещо, което ни закриля от студ и мраз и просто като да си задоволим някаква нужда. Къщата или място, което обитаваме, е израз на нашите духовни схващания, как виждаме ние света. И тогава трябва да потърсим всъщност коя е тази форма, кои са тези принципи, които вярваме в живота и искаме те да са около нас на материално ниво. Това променя архитектурата, това променя функцията, как вътре ще бъде организирано едно жилище. Дали ще има спалня, дали ще има дневна, дали ще има баня, дали банята трябва да стои там, където спите, или искате да е извън къщата, както на времето си имало външни туалети. Има много неща, които трябва да си отговорим и дали те вече са в синхрон с тази нова вибрация, която се случва около нас и тези промени, които ни преживяваме. Петър Дънов дава доста напътствия как да подберем място за жилище, за селище. Аз ще спомена само няколко. Да потърсим къде има плодородна земя. Сега моите наблюдения после точно в момента. Имаше един разказ в интернет за един човек в Старозагорско, не помня името му. Отишъл една вечер на едно място, на палатка и пренощувал една вечер. И усетил, че е много свързан с земята, където пренощувал и казал, тук искам аз да създам, да обработвам тази земя. А самата земя е абсолютно неплодородна.
И той започва да обработва земята и намира култура, която расте точно на това място, спрямо този, тази земя. И започва да създава земеделски, да залесява с мисля, че някакво дърво беше кестене, беше не помня какво беше. И той всъщност облагородява земята. Така че това, като кажем плодородна земя, не означава, нали, проверяваме коя е плодородната земя, взимаме картата, проверяваме къде е тази земя и видиш ли тук е нашето място. Не, ние имаме едно свързване с тази земя и тя ще ни притегли, тя ще ни подскаже дали ние сме за тази земя. И оттам трябва да започнем. Дали ние имаме връзка с земята, където искаме да живеем. Ако нямаме тази връзка, просто не сме на точното място. Ако не сме на точното място, няма как да живеем живота, който ние искаме. Изложенията са изключително важни. Много хора ги пренебрегват. Има значение ослънчаването на една къща дали влиза слънчева светлина във вашия дом. В никакъв случай не пренебрегвайте това. Дори да имате северно изложение, което не влиза пряка светлина, по-големи прозорци, сложени на север, могат да доставят на едно помещение огромно количество светлина и да се усеща изключително комфортно и приятно северно помещение. Но там прозорците трябва да са големи. Това е в противовес с енергийната ефективност, където най-студеното място да сложиш най-малките от това. Но технологиите в момента са такива, че ти ако сложиш троянска пакет, можеш да изолираш тези недостатъци. Тоест има начини, които трябва да бъдат приоритизирани, кое е по-важно, да има светлина или да ни е топло. А в крайна сметка с технология може да постигнем и двете. Изворната вода е много важен фактор. Някой сподели тук за качеството на водата, може и ширина беше, дето каза, че вчера мисля, че той спомена, когато пие нормална вода, не е такава, която е стояла на слънце, качеството на водата е тотално различно. И ние трябва да следим дали пием изворна вода, дали тази вода е в близост до нас, дали можем да отидем реално да си налеем от тази вода и да се свържем с водата, за да бъде тя за нас като лечение, да ни лекува. Вместо да търсим лекарства и да се чудим как да се справим с физическото си тяло, нека да потърсим водата, която ни лекува и да си я набавим. Може да се окаже, че не е толкова трудно също. Всяко селище си има структура. Дори сегашните градове, които ние имаме, си имат структура. Старите български села от Възраждането, структурата се е получавала съвсем естествено спрямо природните дадености, релефа на мястото и спрямо жителите, които се появяват. Всеки жител си прави къща до другите къщи и се получават нови улици, нови жилища. Структурата става абсолютно пейзажна и непланирана, не е симетрична и така нататък. Но ако се върнем още по-назад, тракийски селища и така нататък, и свещени селища, свещени комплекси, ще видим, че те всъщност имат много строга геометрична структура. И тя е подчинена на свещена геометрия, неща, които са завещани, дадени са принципите как работят. И нормално е да потърсиме, ако търсиме тази вътрешна хармония в себе си, като същества, като личност, като душа, да потърсиме съвършената форма на мястото, където искаме да живеем. И е логично то да бъде подчинено на свещена геометрия. Тая геометрия може да се потърси, има най-различни варианти как да бъде интегрирана, как да бъде сътворена. Тук специално в тези схеми съм дал една геометрия, която в мои сънища, в мои медитации, аз по някакъв начин, като се събудя сутрин, съм вдъхновен каква е формата. И буквално след като имам тази визия, много бързо създавам това, което виждате тук в рамките на половин-един час, то се появява като форма. Това, което аз видях за нас за България, е тази форма, това е всъщност пентаграм. Има точно пет центъра, може да видите там пет точки в краищата. Това са петте върха на този пентаграм. И те са свързани помежду си, но не с прави линии, а с окръжности. За пентаграм говори и учителя Петър Дънов.
за тази свещена геометрия, как тя съответства на този преход, който в момента ние минаваме. И всяка точка съответствие на различни части и елементи. Знаем, че има пет елемента, от които е създадена материята. Всеки връх съответства на един от тези елементи. Входа, основния, който е към подобно селище, се намира ето тук. В тази част. Върха, който сочи нагоре, е ориентиран на изток. В момента, нали, това нещо, ако се спрям посоките, е север, но северът в случая не е нагоре, а изтока е нагоре. Една пета от тези сектори е жилищна структура, за жилищата. Една пета е за обществени дейности, която засяга места, където хората, които живеят в това селище, могат да творят, да създават неща, да експериментират, научна дейност, образователна дейност. Всички обществени функции са една пета, един сектор от това, което виждате. Има един сектор, който най-долния сектор е отделен за енергийната независимост на подобно селище. Имаме нужда да си осигурим тази енергийна независимост. Има най-различни методи, но около една пета от него може да бъде заета точно с такъв тип технологични решения. И две пети от селището е добре да бъде резервирано за обработваема земя, откъде да се добиват нашите хранителни ресурси, с които може да се живее. Тази пропорция като части една пета и две пети, можем да я потърсим и в по-малък мащаб, зависи колко е голям имота или там къщите, които започнат да се формират. И да се потърси всъщност баланс. Този баланс е важен за цялото селище. Не може да мислим на дребно само една къщичка, после да направим още една къщичка, пък земята да не ни стигне, пък къде ще работим, къде ще учат децата. Всичко това сами не може да го постигнем. Само когато сме в общност, можем да решим всичките тия проблеми. И точно това в момента спира много хора да предприемат стъпка към тези селища, защото има проблеми. Най-малкото децата ни няма къде да учат и кой да ги гледа. А когато сме повече хора и хора, които има учители сред нас, има лекари, това нещо може да започне да става устойчиво. А реално ние можем да се обединим първо на ниво личности, да видим как взаимодействаме и формата после естествено ще дойде като проявление. Аз тук искам да споделя нещо много интересно по самия процес на случване на този тип архитектура, на структурата на селището, че Саша достигна до тази форма, до това разпределение и той в момента не навлезна в детайл всеки елемент къде се намира. Но интересното е, че след това, когато, тъй като ние доста често ходим в градинката на Петър Дънов в София, всъщност се оказа, че тя е една малка проекция, по-скоро това селище, една голяма проекция на градинката Петър Дънов. Съответно, водния елемент се намира на съответното място, там входа се намира на съответното място. Да. Аз мога да го разкажа. Всъщност, тук е входа на градинката на Дунов, ако е от тук. Ето тук се намира една къщичка за дървена къщичка, където се държат греблата и сечивата, с които се обработва градинката. И всъщност същия сектор е жилищния сектор, където може да бъде. Точно ето тук има една чешма, това е елемента вода, който също съответства точно като позиция, къде се намира водата, къде се намира входа, къде се намира жилището. Имаше доста съвпадения и всъщност учителя ни е дал това нещо. Нали, това не съм го измислил, аз то не идва при сума. Нали, трябва много добре да разграничаваме кои неща идват от ума ни и на кое да се доверим. Всяко нещо, което идва от сърцето и от душата ни, ние може да се свържем с него и дори да не виждаме смисъл в момента, има смисъл да го последваме. Ако усещаме импулс. И то тук вече идва вярата, която е един от основните така неща, на които се оповават и религиите. Без вяра няма как да направим голяма стъпка напред. А,
Още малко за, като казахме, форма, естествено трябва да говорим и материалите, които можем да ползваме, за да създадем точно тези жилища или тази нова среда, която да обитаваме. Това, което всички сме усетили от сегашния начин на живот, е това разделяне от връзката ни с природата. Всеки от нас се чувства по някакъв начин откъснат от природата и нещата, които ни откъсват от природата, също са и метала и бетона. Тези материали по някакъв начин изолират енергията на Земята, която идва от недрата, и тази енергия все по-малко достига до нас. А без тази енергия ние да се заредиме, докато спиме или докато живеем в жилището си, ние няма как да възстановим енергийния си баланс на земна енергия, която имаме с нас. Ако едно жилище бъде съобразено с материали като дървото, например, които през дървото може да премине тази земна енергия, ние ще имаме връзка с земна енергия почти през цялото време от деня си. И тази липса на енергия, която много от нас усещат в ежедневието си, може да бъде естествено възстановена с подбора на материали. След някакво ще ви разкажа по-подробно в сферата 1, 2, 3 по какъв начин те са избрали да комбинират и заедно го правим, разбира се. Сферата 1, 2, 3 тя предлага и самото изпълнение, не само проектирането на куполна къща. Аз преди да почна да говоря в детайли за материалната част на куполните къщи, първо искам да кажа откъде изобщо дойде вдъхновението за сферата 1, 2, 3, и тук ще се позволя да говоря малко от името на инженера Лина Попова, която всъщност основава структурата, фирмата, както искаме го наричаме. Всъщност тя е вдъхновена от желанието да живее, съответно и аз, съответно и Александър, може би и много от вас, да живеем в една по-озряла среда, която да отговаря съответно на едно ново ниво на съзнание. Но в контекста на света, който живеем в момента, това изглежда доста предизвикателно. И ние какво направихме? Всъщност разгледахме как живеят автономните общности по света, в България, опитите за такива. И всъщност се оказва, че, както Сашо каза, тя има доста предизвикателства. И в немалко от случаите тези предизвикателства, даже по мое лично мнение, във всички от случаите тези предизвикателства се предизвикват заради разминаване на енергията, която е в самото селище, и енергията, която преобладава навсякъде около нас, т.е. примерно в големите градове, които в момента са развити като София. И тези селища се изолират от действителния свят, който е тук и сега, и се опитват да живеят в бъдещето, така да го кажа. Ние от, може би, от разглеждането на различните селища ни дойде импулса, че може би правилният подход тук е не селището да бъде от затворен характер, а да бъде отворено. Тоест, хората, които в момента все още може би трудно дори виждат или мислят в посока на автономно селище, което да бъде изключено от системата и така нататък, те да имат възможността да се докоснат, да видят хората, които живеят там, какъв модел са изградили. И това да бъде доста приобщаващо за тях. Именно в тази посока ние почваме да мислим за някакъв нов модел на селище, който всъщност нас събрава в последствие доста хора с обща визия за това. И моделът за селището е общо взето ориентиран точно в тази посока. То да бъде отворено за външни посетители, дори самата издръжка на селището да бъде свързана с това. Това просто е идеята, която възникна при нас, която ни събра. Съответно, тя ни насочи вече към отговарянето на доста материални въпроси. Съответно, какви да бъдат сградите в селището. От тук ние изходихме от принципите, които следваме, от нивото на съзнание, към което съответно се стремим всички в момента, тъй като сме точно в процеса на преход. И почнахме да се задаваме въпроси, свързани с формите, защо в момента живеем в кубични форми, какво ни дават кубичните форми, и съответно изследвайки различните форми, как те влияят на съзнанието. Всъщност това е едно проучване, направено в Русия 2016 или 2017 година, надявам се не ви лъжа за годината. И всъщност се оказва, че
кубичните форми имат едно благоприятно въздействие и то е да структурират мисълта. Тоест ние да развиваме нашето логическо мислене, което е чудесно, може би когато работим. Може би когато имаме да разрешаваме материални казуси и проблеми. Но когато сме в един процес на развитие и разширяване на човешкото съзнание, по-подходящата форма тук би била купола. Това го имаме като завещание от много духовни учители, не само от Бен Садо, но съответно можем да го видим това нещо и на изток. Можем да го видим дори и в тук, в нашите ширини, преди години, хиляди може би, какво са използвали, какви форми са използвали съответно за жилищните сгради или палатки, така да го наречем. Съответно по този начин достигнахме до сферичната форма и се оказа, че сферичната форма, освен че е изключително благоприятна за премахване на границите на съзнанието и отдаване на възможността то да види себе си не в дуалния свят, а като част от цялото, тя всъщност дава изключителна енергийна ефективност. Изчисленията, които направихме благодарение на пасивна къща България, ни показаха, че използвайки сферичната форма, ние спестяваме изключително много от енергията, която е необходима за отоплението на къщата. Няма да навлизам толкова много в детайл точно какви са цифрите, просто искам да го споделя като един допълнителен аргумент за самата форма. Друго, което ние сме предвидели в къщата, тъй като за нас е много важно къщата да бъде екологична и да създава една връзка между човек и природата, ние помислихме, той също вече спомена за това, че всъщност конвенционалните сгради, които строим към момента, имат изключително много метал в себе си. Какво се оказва в крайна сметка? Този метал прекъсва магнитното поле на Земята. Всъщност ние сме енергийни същества, електромагнитни и имаме нужда непрекъснато нашите полета да бъдат синхронизирани с полетата на Земята. Ако ги разгледаме действително от физична гледна точка, съответно земното магнитно поле, Шумановия резонанс, ние имаме непрекъсната необходимост да сме във връзка с това. И когато не сме, съответно наблюдаваме за задълбочаване на различни наши слабости, вече в зависимост от физическото състояние на всеки в дадения момент. И водене вече до различни патологични заболявания, но не искам да навлизам толкова в подробност в този негативен штрих. В тази посока това, което сме предвидели, е да не използваме никакъв метал в основата на къщите. Съответно решенията са няколко, с бетонови блокове или съответно с различни дървени пилоти. И в това няма да навлизам кой знае колко в детайл. Другото, което може би е важно да отбележа, че всички материали, които използваме в къщата, са 100% екологични. Тя е изградена изцяло от дървесина. Метални елементи използваме в нея само за сглобяващите механизми, тъй като е необходимо от гледна точка на технологиите, до които сме достигнали до момента. Има технологии, които позволяват решението и, нали, и на това предизвикателство, но те излизат прекалено скъпи за момента. Реално функцията в една такава къща може да бъде стандартна. Това, което сме предвидели към момента като архитектурно решение, като дизайнерско решение, съответно удовлетворява нуждите на едно нормално семейство с сегашното ниво на съзнание, но в сферична форма, което по един пасивен начин ще допренесе за разширяването на съзнанието на даденото семейство, което живее в нея. Реално, чисто технологично, ако трябва да навлезна в това как ние сме изградили къщата, виждате ребра, които всъщност са извити греди. Те всъщност са самата носеща конструкция на къщата, които и дават изключителна устойчивост и позволяват да няма вътре допълнителни носещи колони, въпреки че къщата е на два етажа, което само по себе си вече отваря пространство и я прави изключително устойчива. Нещо друго, което може би би било интересно, че дори материалите, които използваме за обработката на дървесината, са изключително екологични. И пак казвам, тук сме се съобразили и с други духовни принципи, това къща да бъде повдигната от земята, съответно да не бъде залепена за земята. Тук конкретно на тази картинка, в този проект, който виждаме, не се вижда
прозорчето, което е отгоре, но сме предвидили купълно прозорче, което е отгоре, кръгово, което съответно допринася за енергетиката и осветеността на самата къща. Това, че къщата е свирична, допълнително допринася за добрите светлинни качества, съответно прозорците могат да бъдат по-малко. Може би някои от вас се задават въпросите, всъщност една дървена къща колко може да бъде действително устойчива. И отговорът тук е, че тя наистина може да бъде много устойчива. Ако се върнем назад в миналото, дървения материал е основният градивен елемент в жилищните сгради. Много от тях и до днешен са си цели, при положение, че технологиите за обработката на дървесината, която са имали тогава, нали са далеч по-слаби от тези, които са в момента. Друго интересно за къщата, което може би е хубаво да споделя, че чисто цифрово, благодарение на всички материали, които сме използвали, благодарение на формата й, можем да спестим до 90% от енергията, която е необходима за отопление на дома. Та ние се представим една такава къща да бъде основната градивна единица на едно селище на бъдещето. От гледна точка на енергийна ефективност, от гледна точка на ниво на съзнание, което предстои да развиваме, от гледна точка на функционалност дори, от гледна точка и на комфорт. Ето тук може да разгледаме как изглежда чисто нашия проект дизайнерски отвътре към момента, който сме предвидели. Това всъщност е дневната. Друг интересен принцип, който в момента се подсещам да споделя, е, че всъщност сме заложили златното сечение вътре. То се отнася съответно както се отнася височината към основата. По средата сме предвидели да има стълбище, което да води към втория етаж. Както казах, функционалността няма да навлизам толкова в детайл към нея. Ами още взето това, що се отнася до купувните къщи, супер повърхностно погледнато, тъй като не искам фокуса в момента да отивам на там, а по-скоро искам да разгледаме селищата и общностите, които можем да изграждаме заедно. Вече който се интересува детайлно по отношение на къщите, можем да си проведем индивидуални разговори в тая посока. Така че може би от тук нататък е хубаво отново Сашо да продължи с ключовите фактори. И как всъщност практически да... Какво можем веднага да започнем да правим, за да се насочим точно към тази реалност, случване на подобни селища? Да почнем първо от себе си. Най-малкото и най-важното всъщност. Да започнем да изследваме себе си от нулата, това, което знаем за себе си, да го сложим за малко настрани и да започнем да наблюдаваме това, което мислим, как се проявява около нас. Връзката между мисълта и това, което ни се случва. Или обратното, да гледаме какво ни се случва и после да се питаме всъщност кои мисли в нас са го породили, кога са били тия мисли, преди колко време се е случило. Дори аз в момента си правя подобни експерименти, като си помисля за нещо и резултата, като го видя след два дена и се сещам от коя мисъл е дошло нещото, какво съм си помислил и какво е станало. И да започнем да ги забелязваме тези връзки между какво мислим и какво проявяваме. Методи за личностно развитие има безкрайно много, всеки може да си избере собствен метод. Може точно да не е с учител. Тук връзката тяло, мисъл, душа, сърце може само да започне просто да наблюдава. Всичко започва от едно наблюдение. И то нека да започне отвътре. А след това и навън, и двете да ги има. Много по-лесно си напредва, когато обменяме и споделяме. Това не е случайно и в училище, така се случва учебния процес. Колкото повече на Запад вече го правят, децата не си пишат домашните индивидуално от всички. Имат и такива, но гледат да ги правят в групи и в екипи, защото дават по-добри резултати и по-лесно се напредва. И по същия начин, ако ние искаме да развиваме себе си, нека да намерим хора около нас, с които лесно можем да го правим, с които можем да споделяме. И това ще улесни процеса за всички нас. И това е всъщност една от практическите стъпки, как да се случва това събиране в общност. Първата общност, която може да създадем, е хората, с които заедно се променим. За свързаността, можем
Аз започнах да забелязвам как с различните хора се свързваме по различен начин. Може всеки да се запознае, ако не ги познава детайлно чакровата система и енергийните ни центрове. И всеки център отговаря за различни качества. И тези качества, обикновено в общуването с различни хора, ние се свързваме през различен такъв енергиен център. Ако, да кажем, сме чисто материалисти и практици, веднага ще се свържим през първия си център. Но ако изпитаме така дълбока свързаност и любов към човека от среща, сме се свързали през четвъртия си център. По някой път виждаме човек, с който искаме да направим някакъв проект съвместно, свързваме се през творческия си център. Тоест, ние можем да наблюдаваме кои центрове се активират с хората, с които общуваме, и след това вече да започнем съвсем подсъзнателно тези, с които не се свързваме, да се свържим. Тоест, ако с някой сме се свързали само на материално ниво, да поискаме да се свържим и през сърцето, да поискаме да се свържим и през удоволствието, да поискаме и други начини на свързване, и колкото по-пълно успеем да постигнем това свързване с всяка личност, с всяка душа, ние ще получим нови преживявания, които да ни говорят всъщност, те ще ни да покажат кои сме ние. Това свързване е като едно огледало към нас. Много рядко се говори за наука, когато се говори за духовност, а всъщност двете са едно и също. Аз също се занимавам така като ученик с нумерология и числото 7 е не само на духовността, то и на науката. И те са едно и също нещо. Една и съща енергия ви трябва, за да развивате духовност и за да бъдете научен човек. Разбирате, една и съща енергия имат тези хора, които го правят. Вида на енергията, от която чистотата на тази енергия, която ни трябва, е една и съща. И ако започнем да гледаме кои са тези науки и изобретения, от които реално имаме нужда. Защото ние си хвърляме усилия да създаваме научни неща, които те са консуматорски. И цялото това усилие след известно време ние просто ги захвърляме. Големият ми син е на 7 години почти и той, нали, естествено като гледа от другите, казва: днеска да ми купиш нещо. Нещо, просто нещо. Няма значи, даже може да е васъл, може да е крачка, или как да ми купиш. Аз наистина не му купувам и му го обяснявам това, защото той може да си играе с нещата, той има всичко всъщност. Има и храна вкъщи, има и достатъчно играчки, и ти играчки с повечето от тях той не си играе. И му казвам, ако ти искаш да ти купя една играчка, откажи се от такава, която ти имаш. Коя би ми дала на мен, аз ще я дам на друго дете и ти ще имаш новата играчка, за да имаш време да си играеш с нея. Ако имаш 1000 играчки, няма да имаш време да си играеш с всичките. Реално и ние сме така. Колкото повече вещи имаме, ние не можем да си играем в кавички с тях. Изкуството и образованието, нещата, които съвременният свят много неглижира. Особено България по отношение на образованието, по отношение на образование на децата. На какво всъщност учим децата си? Учиме ли ги да живеят или ги учиме да ползват ума си и да ползват вещите, които са около тях? Учим ги как да ползват вещи. Как се ползва това, как се ползва това, и детето постоянно има нужда от нова вещ, която да изследва как да я ползва. И това е много интересно за ума. Обаче, като станат тинейджери, като станат доста по-големи, те всъщност са развили ума си, а за сърцето и за това истинското свързване да чуват душата си, която гласа на душата идва при сърцето, те нямат те са го забравили реално, те го имат като деца, но в по-късна възраст ние сме ги отучили да го правят. И след това те към нас се обръщат доста хладно, доста резервирано, и ние като родители, които забелязвам около мене, казват: ами те децата ми не ме уважават или не се сещат да ми се обадят, не ме зачитат едва ли не като личност. Ами те не са научени всъщност да ползват тази връзка, да я поддържат, да я развиват.
и дори от дистанция вие да усещате, че те мислят за вас. Но те това не го развиват. Духовни и морални принципи има много, най-различна литература, няма да се спирам подробно върху тях, но не можем да не почнем от тях. Трябва всеки да си избере кои са неговите принципи, които да следва и с дисциплина, която е по силите му да изгради, поне за няколко принципа, да се старае да ги ползва и да ги следва. Знаете, че много такива източни учения, където има учители и ученици, първото нещо, което правят на учениците, е да ги накарат да чистят пода или някаква слугинска работа. И това е с може с години. И целта на цялото нещо е да ги научат на дисциплината. Защото в момента, в който им дадат духовна практика, този ученик трябва да има дисциплината да изпълнява тази практика. Ако това няма, тази духовна практика ще изпълнява известно време, той ще спре след това да изпълнява. И една загуба на времето на този учител, който дава наистина нещо стойностно и смислено, обаче ние нямаме дисциплината да го поддържаме в живота си. Значи, всъщност ние трябва да започнем от тази дисциплина. Още преди да изберем принцип морален, да видим кои са нещата, които можем да правиме, да ги спазваме дългосрочно и може да е едно нещо. Може да ставаме сутрин рано, да си изберем едно такова нещо и да го правим дълго време, докато не създадем тази дисциплина и увереност, че ние можем да го правим това нещо. И чак тогава вече можем да започнем реалните духовни принципи, да ги въвеждаме в живота си. Това, което около мен наблюдавам, хората се запленяват от най-различни методи как да усъвършенстват съзнанието си. От тук един, от там един, станат 10 метода за усъвършенстване. Почнат да ги изпълняват, те нямат време да ги изпълнят всичките методи. И накрая нито един не изпълняват, знаят за тях, говорят за тези методи, обаче не могат да го изпълнят. И лично аз също при мен също се получава подобно нещо. Научавам хиляди методи как да се балансирам и нямам време кога да ги изпълня. Но всъщност най-простите методи, дори можем нищо да не правим чисто физически. Насочването на нашето вътрешно внимание към любовта и към нещата, които ни свързват с другите, е достатъчно да ни върнат достатъчна мотивация, позитивност за нещата, които случваме. Това със сигурност може да го направите и за секунди, и без дори да правите кой-някакви упражнения и каквото и да било. Нека всеки да намери това, което реално може да прави. Нека никой да не му казва какво точно да прави. И практиките също се променят. Много практики, които се дават от учители или ги пишат в различни книги. Ние може да ги направим свои. Ние да намерим как да ги изпълним и да не се притесняваме от това колко неточно ги изпълняваме. Нека не се чувстваме виновни за това, че не сме изпълнили точно практиката, както някой ни е бил казал. Важно е тя да работи. Ако ние се променяме, колкото и лошо да изпълняваме тази практика, тя има смисъл за нас. За сърце, ум и воля, там беше последното нещо, което исках да обърна. Учителя говори за тези, че хората, всеки човек, му е много по-лесно да проявява едно от тези качества. Да проявява ума си, или да проявява сърцето си, или да проявява бездействията и волята си. И няма нужда ние да се опитваме всичките тези неща да са ни равно ум, сърце и воля, да са ни тотално балансирани, равнопоставени и да всички ние да сме точно на 33% воля, сърце и ум. Няма нужда. Някои от нас ще са повече в ума и те могат да бъдат полезни с ума си. Тогава нормално хората, които са с ума, да се събират на група, където работят с ума си и те помежду си ще могат да общуват през ума си абсолютно да се разберат. Но когато един човек общува само през сърцето, друг абсолютно не иска да се свържи с сърцето, а само през ума, ние не можем да се разберем. Говорим за уж за едни и същи неща, а нищо резултат не проистича. И това, което съветва учителя, че
в една общност да се групират хората, хора, които са при сърцето, общуват при сърцето, хора, които общуват при сума и хора, които общуват през волята. Тези, които отиват, искат да отидат и да свършат работата, дори са готови някой да им каже какво да свършат, но те да отиват да го свършат, вместо да сидят и да философстват в една стая, както хората на ума много обичат да правят. И така тези три звена, те могат да се усъвършенстват и да си взаимодействат помежду си. Когато ние си видим собствената сила, чак тогава можем да потърсим на другите части от себе си как да общуваме с тях. И не пак да се изолираме, нали, ние сме само на сърцето, ние сме си само на ума и не никакво взаимодействие, а всички заедно. Всички заедно да отидем да оберем реколтата, защото има няколко дни, сега е момент. Хората на ума да си стоят в залите и да си мъдруват, ами да си отидат и да си ужинат, както си му е времето. Също и хората, които са на жътвата, да отидат в залата, където са хората на ума и малко да послушат, да кропнат, да се смирят, може би има какво да научат. Изобщо това взаимодействие може да се случва много хармонично в новите общности. И имаме тези модели как да случим. Реално в България са родени, наши са си, можем да ги изучим, можем да ги тестваме помежду си, още преди да е реално създадена една общност. Сега по-конкретно, тук исках да споделя как при мен се е случило, как при мен се е случило самия преход. През какви неща аз преминавам на осъзнатост и как се променят събитията в живота ми. Първото, тук искам да обърна внимание, че за всяко нещо си има точното време. Когато му дойде точното време, тогава нещата се случват с огромна лекота и тази синхроничност на събитията тогава настава. Когато нещо не ви се получава, то е просто защото сега не му е време. Нищо, че ви сте го осъзнали. Вие го разбирате, знаете кое е правилното, но на ниво материализиране не му е време. Значи трябва да изчакате. Просто не се блъскайте да настоявате точно днес и сега. Това го правят децата. Ако сте забелязали, малките деца влизат в един магазин и казват: искам солети сега. А той те първо предстои да обядва това дете. Значи нормално е точно сега да не яде солетите, ами да ги яде за закуска, да кажем, по-късно. И ви като техен родител е много по-логично и има смисъл за здравето на детето да му откажете тия солети, както и живота прави с нас, когато ни настояваме, искаме е това. Нали? По-вижте сили казват: ще ви го дадем, но не сега. И по същия начин и към едно дете е много по-лесно да подходиш, да му кажеш, не да му кажеш, ти няма да ядеш солети, а да му кажеш, солетите сега не можеш да ги ядеш, но след 2 часа ще можеш. И за нас също е по-лесно да приемем този отказ. Ако сега днес не става това, което искаме, ами може би след 2 месеца, тогава ще е момента, когато можем. Ако имаме връзка с душата си, можем да чуем вътрешния си глас, подобни въпроси може да се получат отговори, след колко време ще се случи това, което искаме. Така че има начин да разберем кога е момент. И да не забравяме, че ако искаме, създаваме обратното. Да, изобщо момента аз искам, вече сте в главност. Появили се аз искам, значи вие го искате, не го иска някоя по-висша същност. Значи влезнали сте самички да си творите, а вие можете в това тяло само в плана да твърдите. Когато нещата са... имате потик да случите нещо, няма го аз искам, а има усещане, сега е момента. И то е вътрешно усещане, освен това и тялото, физическото, реагира с физически усещания. Поне аз съм свикнал да си наблюдавам физическото тяло, и ако някой каже нещо да направи меди какво си и го чуя, моето тяло нещо се променя. Усещам нещо в стомаха, нещо в гърба или някъде по тялото, нещо се случва. И само аз мога да изтълкувам това, което се е случило, дали означава да, направи го или означава не, не дай да влизаш там да го правиш. И всеки трябва да намери езика на собственото си тяло, какво означават тези физически неща, които настъпват в това тяло. Аз тук искам само да допълня, че дори да не успеем да чуем тялото си, какво ни казва в дадения момент на ситуацията и започнем да действаме в посока случването на нещо, което не сме сигурни дали ни
от вътрешен импулс или ни е от искането, така да го кажа. Съответно можем да наблюдаваме процеса на случване как протича. Ако имаме външно съпротивление, т.е. по точката не е точното време, ако обстоятелствата не са такива, че това нещо се случва по пътя с най-ниско съпротивление, съответно не е точното време. Тоест можем да наблюдаваме не само себе си, а и света отвън, какво ни дава като сигнали. На 14 март се събудихме с съпругата ми и аз си казах, мисля, че вече трябва да се изнесем от София. Тя това си го мечтаеше от много години, но тогава моето усещане беше, не е сега момента. Тази година, на 14 март, и го казах, сега вече можем. И така го усещам. Тя сподели с мене, че преди два дена си е мислила същото, че сега е момента да се изнесем от София. И като видяхме, че всъщност и двамата, всеки по собствен начин стига до това нещо и има синхроничност с нещата, ние двамата бяхме много така обзети от една еуфория, че имаме яснота какво да правим с живота си. И тази яснота траеше около една седмица и привлече 5 огледа за една седмица на жилището ни да го купят. За една седмица 5 огледа. Последния оглед завърши, ние искаме да го купим. Последния в петък беше. Те казаха, само че ще ви кажем окончателно другата седмица. Сега какво се случи по-нататък? Дойде събота и неделя, разходихме се някъде и почнаха да се обаждат страховете на съпругата ми. Какво ще правят децата? Къде ще учат? Ние не сме живяли извън София, ние ще се справим или няма да се справим. Започнаха да се появяват наши приятели, които ни обясниха колко е трудно да живееш на село. Намериха се хора, които ни обясниха колко е глупаво да останеш без жилище. Изобщо всякакви неща се появиха и Елена ми повярва. Следващата седмица, понеделник, ми получихме отговор за жилището и в четвъртък го отказаха. Отказаха да го купят, а в петък искаха. И всичките страхове, които ние носим в себе си, автоматично облъснаха това, което ние усетихме като яснота и потока се беше задвижен. След това ние с нея си говорихме, че това нещо се случва, че тези страхове първо не са наши, а са на други хора. Ние сме ги възприели да станат наши. И ние сме имали вече тази яснота, която в началото е била отправна точка за нас. И успяхме заедно да се върнем към яснотата. И процесът с продажбата се задвижи отново. След 3 седмици дойде едно семейство, две семейства дойдоха и едното каза, ние го купуваме. И те не договориха дори цената, не са сваляли надолу, нямало е пазарение, нямало е увещаване. Мисля, те поеха дори огромна част от документацията, която трябва да се случи, за да продадем жилището. Реално ние сме почти нищо не сме правили, за да се случи самата сделка. Друг много важен принцип, който ние сме наблюдавали за мъжката и женската енергия. В подобно нещо няма нужда да участва жената. Достатъчно е тя да си даде благословията, че е съгласна с това нещо. Оттам нататък може да остави мъжа да придвижи цялата сделка и жена ми подписа едно споразумение, където аз мога да подписам всички документи и повече тя не е виждала никога документ за продажбата. Даже не знае кога има срещи за нея, нищо не знае. Трябва да дойде на край да подпише финалния договор. Тоест, този принцип, какво би натоварила една жена и кое е по силите на един мъж, можете да си го разпределите помежду си и да се случи слепота за цялата двойка. Буквално след един месец трябва да се изнесем. Да. Още по-интересно, съседното жилище до нас, правят ремонт и ни предложиха самите собственици да ни го дадат под наем, докато си намерим къща. Те дойдоха и ни предложиха да живеем там и даже те ще изпълнят проекта по мой проект, нали аз съм архитект, те ще изпълнят жилището така, както аз го искам. Което е много рядко, нали, някой да ти каже, аз ще направя ремонт, кажи как да ти го направя, да живееш там. Да, а след това питаха ме каква цена си готов да платиш, аз им казах и те казаха ми малко е скъпо, искате ли по-ефтино да ви го дадем?
Мисля, те си свалиха цената, за да ми е плащано на мен. Мисля, няма никакъв търговски принцип, който съществува, за да се случи това нещо. Връщам се. Яснота и посока и доверие в процеса. Ние всички получаваме яснота, кое е добро за нас и кой ни е пътя. След това губим тая яснота и почваме да се разколебаваме. Нека да споделим тая яснота с хората, които са близки до нас и които знаем, че няма веднага да ни съсекат с негативизъм, а които по-скоро биха ни подкрепили. Може да е приятел, може да е роднина, може да е съпруга, но може и да не е. Това, че е съпругата, не означава, че това ще е човека, който ще ни подкрепи. Задължително. Значи, без благословията на една жена, мъжа може да се изтрепе доста, да се свърши много работа, но лекотата идва от вас. Съвети от доброжелатели. Имаше един приятел, който като му казахме, че си продаваме жилището, той каза: "Ма вие знаете ли какво значи да живеете в къща на село?" А той живее в къща на село. И ние сме в неговата къща. Вика, толкова е трудно, толкова е не знам какво. И как ще стане това изнасяне, и това, тая продажба и всички тия неща. И аз го слушах и накрая му викам: "Добре, аз обаче искам да те прекъсна, защото вече 10 минути чух само негативни неща, които ми каза. Би ли ми казал ти как се изнесе да живееш в тая къща?" И той каза ми: "Една нощ станах в 2 часа, отворих компютъра, видях една обява и на другия ден наех къща." И викам: "Ти какво планиране направи, какъв и проучвания направи, за да си вземеш къща и колко беше подготвен да живееш в къща, като дойде?" И сега си щастлив, нали? Да, щастлив съм. И млъкно. Повече не ми говори за негативните неща, какво значи да живее в къща и какви трудности ще видя. Викам: "Ако искаш да ми помогнеш, си добре дошъл. Но да ми говориш само негативните неща, нямам нужда в момента от тях." И кой какво ви казва и дали говори от собствените си страхове и собствената си опитност. Дори този човек имаше положителна опитност и въпреки това говореше негативно за процеса. И той говореше, защото по принцип повечето хора биха казали това, което той ми каза на мен. А това дори не е неговото мнение. И това ни може да го забележим всички. Дали човека, който ни дава съвет и е наш приятел, дали реално той го живее това, което казва, или това, което ни казва, е обществено мнение, което той е уловил със мисълта си. Цялото общество мисли точно по този начин и той само предава груповата, колективната. Така, той го предава. И това е нормално да е така, нали сме свързани. Обаче какво стига до нас и ние осъзнати ли сме да чуем, че това е колективното, а не е това, което е нашата душа е избрала. И дали това са хората, които ще бъдат с нас, докато ние се променяме, или просто за момент няма да сме с тях, но после отново може да сме заедно. Някои избори изглеждат много нелогични. Ами да, ще отидват от сърцето и не са от ума. Ума иска да е логично, сърцето не търси логика. Реално са логични. Ние не знаем цялата перспектива, не знаем голямата картинка, затова наши умки отчита, че били нещо нелогично. Обаче, ако се довериме на тия усещания, всеки трябва да го изгради лично за себе си, изчакаме определено време и ще намерим логика. Тоест логиката има, винаги я има. Те не са само сърце и няма никакъв ум и няма никаква логика. Има я, въпрос на време да видим тая голямата картинка и цялата перспектива. Как може да минем трудностите? И аз чета доста литература. Един много простичък съвет. С любов. Най-тежката карма се минава с любов. Най-големите трудности се минават с любов. Ако в момента ви е трудно, значи нямате достатъчно любов в себе си. Не търсете навън, не търсете кой ще ви даде тая любов, ами опитайте да създадете чувство, че има любов вътре в себе си. Със съпругата ми се случва, когато тя каже някакви думи към мен, които по принцип ме обиждат. И тя, когато е в ниските си проявления, няма енергия, уморена, казва неща, които след това не ги мисли и не са така. Обаче, един път ми каза нещо, което много ме нарани. И аз 2 дена така бях като защитен с шамара и търся защо изобщо се чувствам така.
И се сетих точно е това нещо, което сега ви казах, че когато ти е трудно, а няма любов, става още по-трудно. И къде е тая любов, защо аз се търси от нея? Аз всъщност очаквах, че любовта трябва да дойде задължително от нея. А тя в този момент не може да ми я даде, чисто енергийно. Няма енергия да излъчи това, тази енергия на любов. И почнах да се настроявам да потърся любовта в себе си. И долу-горе 2-3 дена, дори се свързах с приятели, казах им какво съм открил, споделих това, което на вас ви казвам. Тоест, самото вербализиране на проблема вече започва да действа във ваша посока. Аз не съм го намерил това нещо, но го търся. И го споделям, че го търся, търся къде е тая любов, как да събудя сърцето си. И в даден момент нещо трепва. Изяждате един десерт, усещате се хубаво и казвате, има любов, дори някакъв външен стимул е бил, но той събужда нещо, което е много по-дълбоко. И в момента, в който го изпитах това нещо, имах примерно няколко месеца по-късно, тя отново използва думи, които също са нараняващи. Тогава не ме нараниха. Не успяха да ме наранят, защото се сетих, че сега пак е зад тия думи, обаче любовта си е вътре в мен и ако я имам, тия думи просто няма да останат в мен. И не останаха и казах веднага дори. Докато тя го казваше към мене, директно ми казах, викам думите си ти едно, обаче това, което аз усещам е сърцето ти. Така че не ме засягаш с думите, които ползваш. Тя просто не може повече да каже една дума. Подобно, аз не искам да чувам думата. Ума и това е ума и не е сърцето ни. Това е приясък, че тя самата не може да отваща това. Но тя, ако сама не си даде на себе си, я търси само от мене, аз също не винаги мога да я дам. Да. Аз не винаги мога да я дам също. Нали? Принципа на чистотата, принципа на любовта, сърце и воля ви разказах. Можем да започнем да се вглеждаме кои са ти убеждения, които ни пречат да променяме себе си. Ако чувстваме, че ни е трудно да направим промяна, значи има някакво убеждение, нещо, което правим и то ни спира. Просто се вгледайте, потърсете помощ външна на приятели да ви кажат кои са тия неща. Но тези убеждения са модели, които може да идват и от минали животи и това може да ви спира много вие да направите тази промяна. Аз само тук искам да допълня, когато се обръщате навън, да търсите кои са убежденията и програмите. Може би е хубаво да внимавате за това хората да не споделят собственици убеждения и програми и да ги проектират върху вас. Последно за творение в недуалност. Вчера попитах Ширина как можем да твориме в недуалност. И това, което аз се добрях от неговия отговор, той го каза по-образно, но същността на отговора беше, че когато, ако ние сме детето, а мъдростта или духовният свят са нашите родители, в момента, в който ние искаме да сътвориме нещо, по-добре да, понеже сме деца все още и не можем да твориме сами, да попитаме нашите родители, т.е. духовния свят, как да го направим и да последваме тези напътствия, т.е. да не идва от нас, а да идва от някъде по-отвисоко това усещане. И другото, което като практика съм открил в чрез медитация. Има една медитация на Дронвало, която е творение през сърцето. Там чисто медитативно се слиза, представете си как слизате от върха на главата към сърцето и влизате вътре в свещеното място на сърцето. И свързването с това пространство и усещането на това пространство от това място може да се твори, което не е дуално. Т.е. оттам вие отправяте вашите молитви по този начин и изчаквате това нещо да се материализира. Има го детално точно тази медитация как става, който се интересува. Може да си я намери да я види как точно да я направи. Ако е групово, естествено, още по-добре. Тази медитация може да се прави и за
за доброто на България, за създаването на тези общности, за които говорихме, и изобщо за каузи, които са извън нас самите. Изобщо, нека да наблюдаваме и тези молитви, които всеки един от нас прави, дали са насочени изцяло само за нас и за близките ни, или за по-големи общности. Можем много да помогнем, ако добавим една молитва за голямото, за големите общности, за много хора, за целия свят. Много, много благодаря. Мисля, че станаха 2 часа, както ти казах. Също си имаме ли още време? Колко е часа? Направо затоварте. Добре. Че ми дойде още една идея. Благодаря, Саша. Първият въпрос. За колко време се изгражда една такава куполна къща, при наличие на всякакви материали, които е необходим, и разбираш ли от това нещо работи? Вторият въпрос. Да. Около 100 квадратни метра жилищна площ. Един месец. Вторият, колко струва се стоимостта на един квадратен метър при сегашните цени на вашите материали и на работната ръка у нас в момента? И третият ми въпрос е, колко устойчива е на земетръс, при каква степен по Рихтер, и в тази връзка, ако е заземена къщата, че е по-енергийно ефективна и по-устойчива, отколкото по-естетически и по-красиво във въздуха. Благодаря. Значи, по отношение на цената, това е доста. Трябва да влезем в детайл, реално какво включва една къща вътре в себе си, като системи за климатизация и така нататък, тъй като ние сме предвидили като цена, цялостна пакетна цена. И може би мога набързо да разкажа точно какво включва къщата вътре в себе си, съответно да ви кажа и каква е цената за всичко това. Съответно, фундамента, носещата конструкция, която ви разказах каква е, съответно всички външни части по нея, всички вътрешни довършителни работи. Включително подове, стени, всичко е дървесина, завършени бани и туалетна, инсталирани системи за климатизация, топла вода, съответно системата за климатизация, която сме предвидили, работи на принципа на рекуперация, т.е. вкарва въздух отвън, изкарва въздух отвътре, има едно централно тяло, където те обменят температурата си, към което е закачено и централен климатик. И реално става едно автоматично поддържане на климата вътре в къщата, като в това число се включва и влажността, и въглеродния диоксид, освен температурата. И цената за това без ДДС е 600 евро на квадрат. За отделянето на къщата, защо е отделена? Водещи духовния принцип, Петър Дънов го разказва и препоръчва къщата да е отделена от земята заради негативни енергии, които тя ще получи, когато докосне повърхността на земята. Практически правили са такава къща, която в начало е било много запечатана от земята. Такава мога да е тъпно процес. Това е от технологията на изграждане. Значи, ако просто някой, който не е професионалист, директно само дигне къщата, няма да се получи това. Трябва да се получи едно проветряване на долното пространство, за да не... А то действително в нашия трябва случай... да е проветриво мястото отдолу и да се предвиди как е. Т.е. оставят се едни, ако от някъде е затворено, трябва да има отвори, където да получите това проветряване. Самото изпълнение на тези принципи трябва специалист да ги прави. Не е толкова просто ви сами да си дигате и да прилагате едно към едно тези неща. Има много технологични неща, които трябва да се съобразят. Ами, ви имате ли подсъзнание? Да. Имате ли ниско подсъзнание? Тоест, ниски чувства в подсъзнание? Никой няма защита от такова. Така. Искате ли да ги поддържате? Или искате да, колкото може по-малко, да ги почистите? Да. Но искате ли да живеете върху тях? Върху вашето подсъзнание в ниските направления. Искате ли всеки ден да спите върху него? Не. Мисъл, може да имате такова.
може да имате такова нещо, но да не под там, където живеете и спите. Може да е леко. Има това, което вашето съзнание има нужда. От какво има нужда вашето съзнание и ще ви създам формата, където да живеете. На много висока степен, защото сферичната форма разпределя тангенциално, отвежда напрежението. Нали, всички черупки тънки са сферични точно за това. А случая даже е доста по-масивно от една черупка, затова и е доста устойчиво. Всичко се разпределя равномерно по цялата площа. В момента, като стои да се изгради по точно тази система, която сферата предлага, защото всяка куполна къща има точно специфична конструкция и технология на изграждане. Сферата 1-2-3 предлага, може би, най-технологичния клас и висок на изпълнение на подобна сферична къща в момента. Масивните гради са лепена дървесина и са с най-високата носимоспособност, която на конструкцията, която в момента може да се предложи. И самите материали, които са вложени специално в този модел, типизиран, който е изготвен, са с най-високите качества, до храмата да е дървена. Стъклопакетите са тройни, много високо ниво на довършителни материали. Аз тук искам само да допълня, по отношение на цената, реално този типов проект, който ви представихме, той всъщност отговаря на ниво на енергийна ефективност клас Б. Ако някой се интересува просто от енергийна ефективност, което само по себе се означава, че къщата е почти пасивна. Някакъв така и изглежда. Да, глина, кирпич, всичко това са естествени материали. Защото такова нещо не трудно се да бъде сферична връща. Виждал съм. Значи, то даже тук на морето има някакъв. Не, с кирпич. Пълнят едни чували с кирпич, редят ги в кръг и постепенно изграждат купола. Има такова нещо, близо до се забрах през сел, мога да го проверя да те пратя да я видиш. А до Емона нямаше ли такава къща? Ами не, тя пак е глинена, но не е на тази технология, която той. Тя не е купола. Тя е глинена, но не е купола, докато това е купола. Представи си чували пълни с кирпич, почваш да ги видиш ред по ред и правиш сферата. Зоопарка на Добрич на кръгла къща не е купона, има кръгла къща от кирпич, глина. Цилиндрична ли ще ти? Да. Добре. С дървен покрив. Ние сме направили. До ужин сте правили. Чудесно. За утре са предвидили да ни я покажат. Ами имате възможност. Ами утре? Ами супер, утре може да я видим. Да, с удоволствие. Довърши ни 5000 лева. Чудесно. Само 30 квадрата е, толкова строго на реалите, е дървото. Ами, една къща за живеене, около нея има функции, които може да имате работилница за дърво обработване, може да имате навеса за материали. Има купа малки сгради, които са обслужващи. И всяка сграда, нали, ако си направите, примерно, дървена къща от такъв клас, може да имате място за работа, което да е на друга технология, с по-друга форма. Тоест трябва да намерите този баланс, нали, не нито изцяло скъпа технология, нито изцяло примитивна технология. Трябва да намерите това, което ви върши работа за вас. Не е правилно заживение, беше като експеримент, но това е заживение. В момента ни бъдат. Има сезони, където със сигурност може да се обитам. А кирпича да ви казвам, аз се намесвам вече, защото с Бог можем да продължим до утре сутринта. Благодаря. Много ви благодаря. Просто, когато се пренесеш наистина нещо, за което си мечтал и го видиш, че е на път да се осъществи, то всъщност наистина е възможно, но тези двама човеци млади, заедно с Алина, да видите колко е прекрасна, Попова,
наистина са стигнали в индивидуалния си път на развитие до момент, в който да почнат да претворяват на дело мечтите си, които са мечти всъщност на всички хора, които сме се устремили към този нов свят, който жаждаме. И дай Боже, превръщайки се в нови човеци, да съградим основите му. И